да ги преодолее. Удар на Бабалия, спасяване на Никола Виденов. Даниел Начев ще уваде ли топката? Пак топката стига до Георги Бабалиев и тя вече е в мрежата в тази 19-та минута от началото на матча. Георги Чукалов прати топката във вратата на Миньор Перник. След това кратко разбъркване и в крайна сметка Чукалов е човека, който